на кой му липсваше това червено яке? И така, от History Hunter, здравейте! Нако вече го няма, продавахме го в Гърция за органи, така че аз съм новия собственик на канала. И... кажи нещо, обичайните работи. Значи, сега сме се насочили към Белинташ. Искам само да подчертая нещо. Както винаги, абсолютно нищо не знаем, така че не очаквайте нещо информативно, като клашър или нещо. По принцип, вчера занимавах да чета и днеска в колата, обаче, както винаги, не сме като клашъра, просто сме забравих. Значи, второто най-голямо тракийско светилище в България. Собственост на ГЕРБ? Да. Чакай, и веднага. Чакай, не прави пропаганда. Решихме да направим една родопска разходка. Чуихме се къде да ходим и се насочихме към Белинташ. Той е ходил, ама аз не съм. Тук сме до село Врата. Нали? Сме през Врата. Само през Врата ни минаваме. Климата тук е друг, не е като бургаския. В момента умирам от студ, защото съм по горница. Но това не е важно. Като цяло ще стремим да снимаме повече нишани, лотари, знам, че има. Нишани няма, ама лотари колкото искаш. Знам, че са почитали там един древногръцки бог. Първите 10 минути маймичката му, докато свикна с раздения въздух, малко ми се ебава майката и почвам да бегам, бате. Просто гледките са уникални. Където да се обърнеш, топ. И продължаваме. Чай ходи да пикай някъде. Ходи пък ще пикай. Тук в тия места се чувствам себе си. Ми се отваря позитивна енергия и като цяло се чувствам най-добре по горите. И ето да започнем с първите тракийски лотари, които видяхме. Както знаем, тук траките са си молили на боговете си. Те много са почитали слънцето, бога на слънцето. И винаги техните свещени места са били на високо, да може да са по-близо до бога. Ама, да ви кажа, тук е топ. Само виж тук какво става. Ще кажеш, че някакви катерици са стояли. Те на някакви класици са живели. Това всичко е издълбано от траките. Да, в смисъл, то си пише, има информация, че... Погледай какво става долу, дупки и дупки. Знаете на колко нива е направено да се задържа водата? Тук сте правили... Орги. Не, ясно отношения. Но обаче много ми е интересно, като имало кръкане, дали имало като тумбара. 100% са имали. Между другото, като ходихме на Лучка, пак беше на такова високо място. Имаше лотари пак и имаше така едно свлачище надолу, обаче там имаше доста кости. Ние си мислихме, че там след жертвоприношението там са хвърдили кокалите. Или труповете като цяло надолу, защото наистина имаше много кости. Нали, пан сега тук надолу по уста. Ама гледката е брутална. Аз не ставам. Някой ако има гъстоки, стигне до Бога много бързо. Да, ако пие тук някой се прибиш, стигне до Бога бързо. Да, обаче каква е иронията? Отидеш надолу, за да отидеш нагоре. Да. Те са навсякъде. На Ярамаска за мен е по-интересно, защото има няколко епохи. Оттам е минавал и Вълчан, Войвода, има и нишани, и интересни луни и стрели. Докато тук е само тракийско, но пак за любители на историята, които се кефят, е добре да се посети мястото. Пътеката е лесно проходима. Няма някакви затруднения, големи бариери. Така че е идеално място и за разходка. Според мен е тази скала тук. Видя, който има телефон, че дразнят твоите зрители. Че нищо не вижда. Добре, ще става малко тъй. Сочи. Тук цяла Сочи към населеното място долу. Тук това не мога да кажа дали е издълбано, но мисля, че от природата. Тук ще гледам за някакви отличителни знаци. Ама... Щупих си върта.
Оня говори там, ама. От тук като се кача, по тая скала, опа, паднах малко, и се чувствам като Ахил от Троя. Мега якото. Сега ще се качим най-горе, защото сме едни мазни файтери, които са катери навсякъде. Опа, ще да падна. Дупки. Единствено в момента липсва чочката. Перфектно изваяни. Това е кавал. Ако беше по-голям, сега ще да падне както няма, няма. Те там надолу някъде са ходили. Ето ги зъбите. То тук мисля, че се слиза за оная махала. После мога да слезем да видим какво става там. Сега ще качим най-горе. Тук продължаваме с тракийците. Обаче тук ето има едни улеи. Няма как това да е от природата, перфектно изваяни са. Искам там да видиш хората какви работи хвърлят. По дупките. Исусе. Ще го оставим ето тук вътре. Виж, тя направо тук дупчица. Да, много интересно. И са перфектно изваяни. Да. И мега голям ултар. Бръкнах си ръката до... Опа, извинете много. Бръкнах си ръката до тук, даже съм мокър да видя докъде е дъното, ама не можах да го хвана. Като цяло, доколкото знам, има, нали, пак така дупка, там цепят главата на животното и кръвта минава от тези улеи. Излиза надолу и имаше там... Чел съм някакви теории, че където отиде кръвта, там може да е скрито. Съкровището, колко е вярно, не знам. Там долу има една изоставена махала, дето мислим да ги обиколим после. Тук долу сега ще се опитам да приближа. Има една скала, вижте колко е интересна. Сличаше надолу, според мен тук ще има нещо, някаква история. Но там също, по върховете. Там вече се виждат облаци, мега високото е там. Като цяло Родопите не на празно казват, че са много мистично място. И реално наистина като дойдеш тук, виждаш за какво става въпрос и самата енергия е друга. Тук слизаме към махалата. Вижте какви пътчета. Това са хайдушки пътчета. Тракийски пътчета, всякакви пътчета. Мамка му дева. Добре, жив съм. Тук пак има разкопки. И затова може би съвсем е на Бога на слънцето. Защото зимно време не мога да ходиш. Ето. Баластри има тук. На археолозите хартите, дед ги слагат. Ох, убих се да обрявам газа. Продължаваме напред. И една потвърдена информация, че тук е бил. Ама снимай скалат, той иде. Он снимай се вижда само дръвчета. Бог Сабази. Асен Караджов го е открил. Сребърен образ. Да. Там е изобразено, виж как изглежда. Това нещо. Да. Пеглитаж. Светилището на бесите. Племето беси. Има чешма, тук не работи. Да. Най-важно. Слизаме по хайдушките пътеки надолу. Отиваме към махалата. Да. Как казваш самото място направо? Да, направо отиваме към махалата, истинското име. Да видим, ще е много яко да срещнем жители и да питаме малко за история. Тук там има хора. Много запустяват. Младите бягат в града, но има и една добра полза. Започнах да гледам как много млади хора се купуват къщи на село. Като цяло аз, въпреки че съм от село, имам много мерак да си взема тъй някъде посред гората някоя вила, защото моето село е така, доста оживено е. В смисъл, не е като тия села. И аз имам мерак много, пък и е много добре да се живее на село, според мен. Аз сега в момента живея в града и изобщо не ми е окей. Ето това е родопската магия. Пътеките само. Тук просто новата ера не е влизала. Има чиния на булсатком, да знаеш. Някакви преселници имало, ма като цяло нито има асфалт, нито нищо, просто
Сега търсим местни, да може да разпитаме малко за местните. Тук е било голяма къща, тук дали не е било нещо като някаква сграда, бе? Дали не е било тук даскал или читалище? Съм със затруднено дишане като изрод. Защото беше много стръмно надолу. Има проблем с пръста. В момента пръста ми има гной, кръв, всичко. Но не и да не ме боли. Тук има някаква. Старо е това, ама не пише година нещо. Кой е било? Не знам. Кажете си мнението в коментарите. Чая го снимам хубаво. Още едно родовско селище. Значи, около тебе яко барине, дойдохме оттам. Направо ми се разказа играта. И нямаш нищо наблизо. Буквално тук хората са изхранвали. Сега в момента има някакви виладжи, ама не са постоянни жители. Се изхранват с животни, добитък да гледат и земеделие. То просто няма филм. И ти трябва тук доста хубав джип, защото пътищата са леща. С кола никакъв шанс. Без картер, направо без кола, направо без предница. Продължаваме сега напред. Дал си вие Нилай. Магарето много чила енергия предава. Седи и ни гледа. Тук гледаме. Продължаваме напред. Втория Гандалф идва. Черния Гандалф. Сега ще се сбием с кучетата. Защото сме едни мазни файтери. Скивайте, то направо ми се преживява и на мене в такава къща. Толкова и заставени къщи. А гледката е уникална смисъл. Сам това може да пропадне, ама не е проблем. Тъпваш си някое и тук. Ето тук всичко е забравено и доставено. И само спиш си кафето. Тъй гледката е убийствена. Ей, това е кеф да обикараш по старите къщи, баца. Тук малко може да умрем. Значи, изкачването е изродско. Но няма. Ние сме едни мазни изроди, които няма да спрат дори пред 3000 метра. Аз съм орангутан. Ще снимам пак. В момента дишам те и се едно пуша King 100. Това беше крайен какво, приятели. Ето тук сме на последната гледка. Между другото беше много добре. Като цяло клипа ни беше толкова информативен, колкото разходката и гледките да покажем. Наистина България е много красива. Ето тук знамето. Родопите просто ми е една мечта от малък, която много искам да живея тук. Всеки път като идвам и оставам удивен просто от гледките, които има. И да, абонирайте за канала, харесайте видеото, така доста помагате за развитието и да ставаме все още по-голямо семейство на History Hunter BG. Ще се видим пак скоро.